И здравейте хора! Днес ще играем Minecraft Pocket Edition. Ще направим сервер Survival и почваме в поредица на Minecraft. Спавна минут. Добро място. Така. Да. Добре. И за да отрепим. Крава. Крава, къде си? Не, стой. Бягай да. Добре. Къде си? И убихме я. Отрапна една кокошка. И ти ли ми вярва? И ти ли си научена така? Който чил, бе? Толкова бегай. Бихме те. Крава. Добре, убихме я. И да вземем малко дърво. Първоначало. Добре, взимаме дърво. Айде. И ще си построим една къща. Само да съберем дърво. Нищо без дърво, гадна работа. И не трябва да си направим кирки, много неща. Добре. И клиповете са си ни под 15 минути, защото може толкова време. Имам толкова време, мога да снимам. Да стане още малко дърво. Но ще има много клипове. Надявам се да станат много. Поне ще са някъде 20 епизода. Добре. Още малко дърво и да си направим къщата. Добре. Така. Това не стига. Да ги обработиме. Добре. Сега да си направим крафтинг тейбъл. Малко пръчки. И сега да си построим къщичка. Но къде да бъде? Сега къщичката ще ни бъде до гората, за да имаме... Не, всъщност е там. Там има повече... Има много неща. Повече неща. Така отиваме в друг свит. Добре. Правил съм зомбитата да... Но ще ги пусна, кога стане вечер. Ето тук значи ще ни бъде къщичката, да. Така. Добре, почистихме. Сега да си построим къщичката. Така. Ето толкова. Добре. Да. Така.
Но да оставим място за вратичката на две, така. И да почнем с вратичката. И до разни сечне. Там има пустиня даже. Значи до 3. Там има кокошки. Добре. За първо начало ще събираме малко дърво, за да можем после да имаме дърво. Ще ходим в мини. И повечето епизоди ще са в мините да копаеме и да събираме дърво. И не, да правим неща. Да построиме така. Може да съберем още малко дърва, защото няма да ни стигнат да си поставим тейбъл. Ще направим една брадва, кирка, меч и 2 честа. Двата честа ще ги оставим ето тук. И после леглото ще ни ето тук. Да. Да направим вратичката. Вратичката ще ни е такава. Става ли? Да, май става. И да съберем още малко дърво. Така. Добре, разместихме без да искаме местата така. Добре, почваме да събираме дърва. Да съберем повече дърва, че да имаме колкото да събираме и да си доправим къщичката. Затова събираме още дърва. А, тук има мина. Трябва да се бележи. Тук ще го първам. Второ. Сега взимаме дърва и да отиваме към къща. И клипа ще е още 6 минути. Да продължи. Добре, да оставим дървата. Така. Сега да направим и още една кокошка. Убихме. Към още 2 кокошки. Не. Има и овца. Ама ни трябва още 2 овци, за да може да вземем вълна. След къде отиде? Добре. Да отиваме към къщата. Така. Оп, там има саплинги. Ще вземем да посадим още. Това ми беше съобщение на другия телефон. Съжалявам. И сега имам 2 вълни имам.
Но пак не стават. Трябват ни още едно. Така. И да оставим нещата. Така. И това ще бъде за първия клип. Довиждане. След утре ще кача другия клип. И чао за сега.